Що ще стига? До понеделник. Uh-huh. Я малко на сянка. И сега ще ходя на ветеринарна аптека. Е, какво среща? Аз пивам там. Е, къде бе? И ти да пиваш там? Давай, да, аз пивам да си взема котешка храна. Само ти. А, каква храна? Котешка? Аз имам само котешка храна, постоянно. Много полезна. Това аптека ли? Давай, да, вътре има такова.